Въпреки това. Според Корнелия Нинова, изборните резултати на партията били катастрофални. Поемам политическата отговорност и подавам оставка. Свиквам Националния съвет. Националният съвет трябва да избере един от заместник-председателите, който да довърши мандат. Да организира пълен цикъл отчети и избори започваме в цялата партия. Това означава нови общински председатели, областни председатели, структури на женското, младежкото и на ветераните движение, пряк избор през септември на председател и конгрес през октомври. Нинова е категорична, че това е процеса, който партията трябва да извърви за промяна на състоянието, в което се намира в момента. Най-голямата тревога и проблем за България е дъното на избирателната активност. Изключително ниска избирателна активност, което е наказание за всички ни в политическата система. Този път протестният вод се изрази чрез негласуване. И ако и сега не ни светне червената лампа и не се вземат мерки, следващия път сигурно ще още по-катастрофално. По думите и победител на тези избори няма. Въпреки, че има първи, втори, трети, защото всички, без ДПС и ИТН, губим гласове. Разбира се, най-много ППДБ, над 300 000, на второ място ГЕРБ, 139, ние, Възраждане и така нататък. Тази фрагментация означава нестабилност. И трябва да работим по някакъв начин това да бъде коригирано. Нинова бе категорична, че БСП няма да подкрепи кабинет на ГЕРБ. Партийни сглобки не правим. Правителство на ГЕРБ не подкрепяме. Ние смятаме, че България може да бъде извадена от кризата само с надпартийно, експертно, срочно и програмно правителство. Лидерът на столетницата заяви, че няма да напуска парламента и ще остане депутат, защото била избрана от народа.